Един час в интернет или един час в библиотеката? Естествено, че ще предпочита един час в интернет, тъй като възможността да намеря необходимата информация ще бъде много по-бързо и много по-качествено, отколкото един час в библиотеката. По този начин информацията ще ми се представи наведнъж, докато в библиотеката аз трябва да я търся доста време, докато я намеря, разбира се. Какви са хората, които не могат да живеят без интернет? Според мен това са хора, които въобще не са запознати с интернет и компютри, въобще веб технологии и нямат на представа как би могъл да им послужи интернет. В този ред на мисли, как ще обясниш на човек, който е бил 20 години на самотен остров, какво е интернет? Много ще се затрудня, но бих се опитал да му обясня с това, че това е една нов тип технология, чрез която можеш да се добереш до дадена информация. И не знам, може би ще ме разбере. Добре. Радиото или компютъра би изхвърлил? Тъй като аз обичам и радиото и компютъра, но ако имам избор, бих изхвърлил радиото, тъй като в интернет също има радио. Така е, да. Какъв би бил светът без интернет? Скучен според мен. Случаи, в които си почувствал силата на интернет? Такива случаи има доста. Това са така наречените чатове, запознанства. Имал съм доста силни емоции в интернет срещи, печалби в интернет, които също са ме карали да се чувствам доста силен. Това означава ли, че предпочиташ да общуваш онлайн? Или как да, разбира се, защо не? Това също е форма на общуване. Това си вид комуникация, която се незаменима с останалите. Добре, към кого задаваше въпросите си преди да откриеш Google? Към даскала, предполагам, като ученик едно време, но Google безспорно си най-яката търсачка за мен. Всичко ли е възможно в мрежата? 100% не, но от гледна точка на информация, да. Добре, кое е първото нещо, което се сещаш, когато чуеш интернет? Глобален информационен поток. Добре. Какво най-често правиш в интернет? Това са много неща. В интернет може да се правят страшно много неща. Да теглиш музика от интернет, филми, да чатиш с някой, да печелиш пари, Как се печелят пари от интернет? Пари в интернет се печелят доста места, тъй като има много сайтове за печелене на пари. Едната алтернатива от тях е покер, залагания в интернет. Ти печелиш ли от покер в интернет? Не, за жалост, защото не ми го позволява скринридера, с който работя аз. Добре, в такъв случай какво би предложил или посъветвал изобретателите на сайтове? Би ги посъветвал да обърнат внимание върху говорящи програми, така наречените скринридери и с всички новости, които излизат в интернет пространството, Java, Flash и така нататък, да могат говорящи програми да се справят с тези картинки, да ги почитат по някакъв начин. Като имам, да речем, карта поп-пика, да ми го прочете като поп-пика или, примерно, на съответния език там. А той е картинка и не ти го чете, така ли? Да, разбира се, защото това е проблем за говорящи програми. Какво е интернет за теб? Може би всичко, свързано с докопване на информация, за развлечение. А какво не ти достига в интернет? Достъпността на някои сайтове. А можеш ли да използваш интернет, за да си намериш работа? Опитвал съм се да използвам интернет за да набира работа, но опитите са ми били неуспешни на момента. Къде работят хората около теб? Хората около мен си намират работа по различни начини. Една част от тях чрез връзки, друга част чрез конкурси, класирания.
трета част чрез интернет. И останалите просто не си търсят работа. Колко процента от хората с увреждания имат работа около теб? Малкият процент. Съотношението е много малко. Може би от учащите студенти с увреждане под 10% са хората, които си намират работа. Дори да не кажа, че процентът е по-нисък за студентите като цяло. Да разкажа още нещо интересно, свързано с интернет. Да. Има хора от нас, които се занимават с фондовата борса чрез интернет. Чрез Delta Stock. Дори аз самия съм търгувал на фондовата борса. Това е една много интересна алтернатива за хората, които искат да се занимават с това. Какво се прави там? Търгува се с валута, акции, индекси като цяло. Така. Това е работа свързана с постоянно следене на световния финансов пазар. Къде какво става, къде какво се предлага, продава, купува. Като цяло анализираш икономическите новини и купуваш, продаваш валута. Аз лично съм търгувал с финансови инструменти и валута. Като съм отварял няколко позиции и съм започвал с минимална сума, тъй като това се нарича марджин търговия. И рисковете са много по-малки в случая, защото си има определена изградена тактика, схема за не точно игра, защото това не е сайт за игра или не е никакъв тип игра, това е просто търгуване на валута чрез интернет. Сайт е deltastock.bg, там има информация на български език. Всичко запознаваш се с всички условия, откриваш си банкова сметка в DeltaStock, имаш непрекъсната връзка с брокерите и така ти търгуваш чрез интернет. Ти това може да си го работиш така ли? Да, с това мога да го работя, обаче липсата на финансови средства ме спира да Тоест ти трябва да инвестираш. Сериозно да се занимавам с това. Трябва ли да инвестираш предварително някакъв капитал? Да, трябва като предварително да ти имаш такава платформа, която ти играеш с виртуални пари. Това е такъв обучителен етап. Това означава ли, че ти ще бъдеш в състояние да работиш във всяка една финансова организация с подобен тип работа? Да, разбира се. 100% мога да работя такъв тип работа. Оперирам с финанси по интернет. Чудесно. Нещо, което искаш още да ми кажеш за интернет, да ми разкажеш или пък да посъветваш или каквото ти хрумне. Със сигурност има какво още да кажа, но точно в момента не мога да сетя точно конкретни неща, върху които трябва да акцентирам. За нас специално са хората с увреждане, хората с беззрение. Важна информацията да достига до нас под формата на чист текст. Може би аз ще се отклоня от общата тема за интернет. Но като отделно искам да кажа, че аз се занимавам и с сканиране на книги. Тъй като учебната литература, художествената литература, въобще ние го четем чрез компютър, чрез говорящата програма, Screen Reader, и трябва да се сканира. Съответно тази книга трябва да се обработи. Така. Трябва да се запише в формата на текстов файл. Най-разпространен файл сред нас. Най-лесният за четене. Тоест това означава, че ти спокойно можеш да работиш и в такава организация, която се занимава с административна дейност или дейности, които способстват или по-скоро приспособяват. Корекции също може да се посочи като коректор да се занимава. Да, така, точно така. Да. Добре. Чудесно. Много благодаря.